най-малката от семейството на цели 5 години и е нашето още малко куфърче. Представям ви Гергана Иванова. Аплодисменти за Гери. Здравей, бате! Здравей, Гери! Честито с ден, да си жив и здрав, да имаш много подаръци и добри, мили приятели. Благодаря ти, много хубав подарък. Ти какво си ми приготвила за рождения ден? Аз съм ти приготвила едно стихотворение. Добре, давай. Аз съм българче от Иван Вазов. Аз съм българче и силна, мене майка е родила. С хубости блага обилна е родината ми мила. Аз съм българче обичам, нашите планини зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче и расна, в ни велики славно време. Сия съм на земя прекрасна, сия съм на наско племе. Благодаря ти. Сега продължаваме с моята майка. Тя е най-красивата, най-любезната, най-милата. Представям ви Евгения Иванова. Аплодисменти за майката на Стефан. Честит рожден ден, Стефи! Пожелаваме ти здраве, търпение, към мен и баща ти най-вече. И пътя, по който си тръгнал, да бъде лек и остен с прекрасни хора. Обичаме! Може ли аз да представя себе си? И сега ще ви представя нашия тат. Той е неповторим, сладичък, добричък, миличък. Представям ви шефа на вагона, Георги Иванов. Да си жив и здрав, Стефчо. Това, което направихме, е да се помни и да се види от всички твои фенове какво чудо си. Бъди добър човек. Хората да те знаят, да те уважават и то всичко друго ще си дойде за само себе си. Аплодисменти за прекрасното голямо семейство на Стефчо.